колко пъти си попадал на хора, които са ти обещавали пасивен доход и повече свободно време без нищо да правиш. Само с два клика на мишката и няколко видеа в социалните мрежи ще правиш хиляди левове на месец. Пълни глупости. Това е абсолютна заблуда. Не може да изкарваш пасивен доход, стоейки пасивно на дивана у вас. Запомнете, пасивният доход е за активните хора. Хора, които искат да работят здраво, хора, които не се оплакват, които не мрънкат колко им е трудно и как нищо не става. Хора, които не ги мързи. Няма безплатен обяд. Безплатно е само сиренето в капана за мишки. Всеки успех има цена. При нас, в нашия бизнес, се изкарват пари, но се бачка здраво. В момента разширявам бизнеса и екипа си. И моята цел е да работя с 10 човека, които искат да изкарват пари, които са гладни за успех и развитие, които искат да работят здраво. Ако си човек, който търси възможности за увеличаване на доходите си успоредно с работата, на която ходи, напиши коментар «Искам» и ще се свържа с теб при първа възможност. Ако ти си този човек, аз ще се радвам да работиме заедно. Желая ви успех!